Представете се. Аз съм Моника от 11-я клас. Аз съм Денислав от същия клас. От колко време сте заедно? От година и 3 месеца. А какво е чувството да бъдете в един клас? Ами, в началото беше малко странно, но пък е много приятно. Да, много е хубаво да се виждаме всеки ден. Кога за първи път си казахте, че се обичате? На първия ни месец. Какво си помислихте, когато за първи път го срещнахте и я срещнахте? Че е много сладък. Че е срамежлива. Отговаряше ли той или тя на типа ви? Да. Разбира се. Какво обичате най-много в него, нея и коя негова или нейна черта ви кара да се усмихвате? Че гледа много позитивно на нещата, че винаги е усмихнат и се старае да ме накара да се усмихна. Нейната доброта и нейната усмивка. Кой вреден малък навик бихте променили? Няма такъв. Че се ядосва за малките неща. Ако можехте да опишете другия с 3 думи, какви биха били те? Мил, чаровен и връжовен. Красива, мила и добра. Колко време продължи най-дългото ви скарване? Около 2-3 часа. Няколко часа. Имате ли си любим филм или песен? Ами, филм, той е сериал по-скоро One Tree Hill, за песен на... Aerosmith, I don't wanna miss a thing. Любимо място за среща? Лолита.